Здравейте, пичове! Аз съм Алекс ВГ и днес ще правим първи епизод на Clash Royale. И нека да влезем в играта. В самата игра да влезем. Така. Това е първи епизод. Така. Ето така започва играта. Добре. Добре. Значи, сега трябва да забием. Не мога да влизам в това поле. Аз гледах на един клип една цака, която доста ще ми помогне, например, ето така. Не там. Добре. Сега ще направим така. Би по краля. Мале, то си ма гоблини. Ама не ги победили. Така. Победата е наша. Така, момче. Това имаме чест за отваряне, пичове. Сега да изчакаме. Добре, ето това е главното меню на Clash Royale. Така, натискаме тук. Пишем тук. 15 секунди. Да направо да отворим. 12 голд. Една армия от стрели. Чудо, просто съм забрал английския и не мога да им произнеса името, така че просто ще да означава рицар и да. Идваме тук. Вижте колко много карти имаме. Вижте колко много карти имаме за освобождаване. Така, това ще бъде малко трудно. Така. И левел... да го подобрим. Добре. Левел 2. Така. И отиваме да се бием в него. Окей. Така. Пробвам също така, където и сега пробвахме. Значи, слагам великана. И стрелците. Така, пускам стрелите. И аз изслабих таковата. Още един великан. Видихме и втората победа успешна. 3 турен, още един чист. Така. 15 секунди ще го изчакаме. През това време имаме така. Армия от стрели. Кой левел? Левел 2. Така. Така. Имаме чест. Сега пичове, молете се да не са падне хубаво нещо. Да видим на коя арена съм аз. Така, 12 голд. Великан за подобряване. Ей това. Мускитарката. Ей това. Ей това са хавни силна. Така. Великана да го подобрим. Левел 2. Един мой приятел играе същата игра и е на втора. Има тази арена и да. Така, чакайте да се премести и това. Честно казано, да отиваме на битка. Още 2 битки ще направим. И
спираме епизода. Така, пак същата стратегия. Ама сега пък нямаме такова. Искаме сега таковата. Искаме през това време таковата. Великана. Искаме през това време великана, докато те се бият там. Искаме... Сега сме на арена 1, която ще е доста хубава, ако сега ще ги убием. Абе, морете, бе. Така, бим го, правим го. Така, пичове. Може да не остане време и за още една. На един епизод ще правя по 4 битки, не знам, по 3-4 битки. Зависи от времето, ако ми се. Чакаме сега за честа. Вече имаме мускетарка. О, да. О, ебе. Така, тук нямаме нищо. На едно сме. Така, честа ми. 10 голд. И ръцар. Стрелци. Само това ли бе? Добре. Имаме апгрейд на стрелците. Левел 2. Още малко. Правим още една. Така, това ще бъде последната игра за епизода. И да. Така, същата стратегия. Само че този път зад великана няма да пускам стрелците мускетарката. Дай, правим го. По краля. Така, почва. Сега е нашия шанс. Така, правим го. Така. За този епизод направихме май 4 или 5 битки. Не знам. Така, пускаме този кест и пичове. Това беше за епизода. Абонирайте се. Дайте палец нагоре, ако ви хареса клипа. И аз бях Алекс ВГ и чао!